И здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт с моите приятели. Тук е мистер Марио, мистер Емир и аз. Днес ще играем Майнкрафт, защото мислех, че по-хубаво е да си намеря брат, ако спреш да ми беше хубаво. Добре, ние сега започваме. Едното момче е мютнат, мисля, така се казва. Така да започваме, само да си правя лицето. Така. Дай започваме. Сега взимаме дървета, които ще ни трябват. Добре да ме слушате, защото сега ако не ме слушате, направя ще пода. Добре. Добре. А, брат, ко правя, бе? Направих само с крафтните бърби. Но съм просто. Така, правим си кирката. Ще имаме момчета да един ще купа, един ще прекъщи и така нататък. Този сервер ще се бием, ще строим, ще правим много яки нещата и че се приготвят. Извинявам се. Куче! Искам си куче, брат! Вземи си. Имате ли кукали, бе? Не. Искате ли да правим къща? Знаем. Бро. Йонга на фу. Добре. Сега започваме. Аз ще имам малко дървето, момчето. Ето ще ми трябва за къщата, така направим. Мистер Марио. Пърши така, Марио, да знаеш. Марио, ти взимаш малко айрон и така нататък. Взимам дърво. Добре. Или аз ще взимаш дърво. Намерих една пещера, чакай дали е голяма или малко. Добре, взимам нашите, за брони. Ай, я пуснате координатите! Че сега ще пусна. Добре. Или тази пещера е голяма или малка. Майче е голяма, между. Ето тук са едитори, който ще прави. Искам да пусна малко музичка, ако може. Така, че можеш, като взимам дърветата. Не. Ако искате, ще се върна, когато взимам около 3-4 стака дървета и ще видим там. Добре, сега ще видим с малко айчо. И така, хора, като направих, видях ето това нещо. Мамо! Като видях това, направих о майко, брат! Както виждаме, тук има малко неща. Види, да видим. Има ли чест някъде? Тук разбира се, че няма да има. Така. Лего, но така си знаехте. Брат, нищо. Добре, аз продължавам да взимам дървето и ще имам малко. Просто върна да ви кажа, че намерих Вилич! Крави! Демек, тук имаше много безкрайна храна и безкрайна кожа. Ще имам с малко айчал. И така, хора, направихме се, намерихме се. И само ако си кричат се на малко, ето взехме такова някакво дърво, нали да имаме. Не, много каска се намерих като обикновеното. Така. Ето след и почваме да големяваме къщата, че малко ще почваме. Ще забрави стоим.
Така. Тя малко така. Крипър! Гледай да номериш само, брат. Ти взяли такова между другото? Не, брат. Защо? Защото пешата беше много малка, брат. Направо... Нещо. Така, цак. Аз не знам, брат, или нещо. Така. Какво ти е, бро? Съм много добър. Намерих картофи. Патейто. Чакай, колко ти? Оли шит, бро. Дайте ми храна, Къде си? Напълно сърце съм, дай. Идвам, чакай, идвам. Ела, бе. Дай ми храна. Ето. Гими. Искаш ли бургер? Не ми да ги ама нещо. Лагна ми играта. Ето бургер. Благодаря. Така. Чето и предка ще угрися. Така, не зле. Така, тук ще направим тук още една мъже. Ама тук са ни кравите. Нищо. Чакай. Така, храна и тук дърво. Так. Правим като валенци да имаме. Разбира се как. След ще правим абакевинг. Добра ли? Ама нали не сега. Примерно след 2-3 епизода как се разбира. Сега ще взема малко храна момчета. Shit. Съжалявам, брата, но не искам. Не искам да го правя, брат. Абе, ела да отиваме на леглото. Да спим, защото ще идват носи дойде. Добре. Ела вкъщи. Добре, имаш ли го за мен? Да, имаме, ела. Добре. Сега спи... спи... Така. Абе, тук ще нещо къща. Да, тук ще не. Да, добре. После тук ще направим. Там виждаме една хубава полянка. Някой да с мен да имаме айрон. Ела, бе! Марио, ела. Емир ще. Емир, ела. Емир, ела. Ела. Добре. Идеш ли? Добре. Сега да търсим равини. Тук ще правим къщата. Или намери пещера. Коя? Не, аз си Емир. Панда, брат. Нищо не виждам. Колко видя. Ако считаш, защото е ми пуснах на старите версии, защото новите не ми харесват много. Аз обичам повече старите версии. Така. Колко ще имаме? Така. Взехме малко да крафтваме сега пръчки. Всички толкова са перфектно. Да ще бъде за това. Емир, ела ти дам торч. Ела. Емир.
няма да купаем точно надолу. Добре. Ела, ние трябва да намерим диаманти, айрен и още много още други неща. Ето сега ще ни е малко... О, мерси за храната, бе. Чум скелет! На пещера съм. Ела. Айрон! Ай, сетна, брат. Може сега да си крафтаме шилд. Добре. Лаво. Намерих лампчето. Скучно ми. Я ще събирам още малко, после да строим. Цък, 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 цък. Да хапна малко. Holy shit. Не мога да си бия много с тази стрелка. Кога пуснем сега скелет? Сега някой ще каже. Ти си един скелет? Не. Има ли още? Само ничко. Holy moly! Видях зомбито. Крипър! Аз не, че нямам щит нищо. Ти направо почвам да ви гъмбат. Шато. Нямам кобра. От намерих още една. Емир, ще идваш ли, брат, защото ми трябва кол? Ладно. Това на координати 214. Айде нашко по-ще. Наши номер. Обнамерих. Бъдсъм скелет. Ще умрем така, брат. И 36 айра. Направи един щит, че те не мога да играм. Марио, какво направи, бе? Нищо. Строиш ли къщата? Да. Добре. Че тук се обадих. Оп, песен пръчки. Не трябва ти. Цак. Ще направим един меч. Така. Чакам това да спечелят и имам да стои да се бием с тези чудовища. Вилан. О, мерси за софта, брат.
Това беше за малко. Почина абсурд. Майко, коста такова водичка. Мамо. Направо съм стана пълни цял врат. Подата сме. Така. Имаме тези неща тук. Ако ви скучно да гледате това, как копая, нали? Просто аз ще кътна видеото. Много ще се орна, нали, защото кой иска да гледа аз как копая, разбира се. Ако не иска да гледа, нали? Сега ще седем с малко, ти вземам още 1-2 стак файра. Така ще се върнем. И така, хора, взех, нали, малко айрон, не съм взел много, нали. Сега отивам горе. Моите приятели. Шит. Не! Това не е как получих. Не съм се точно. Шит. Дай ми храна и ми фърли в окуците си, дай ми храна. Чакай, брачи, не е място. Брат, мръжи се. Дай ми по-на храната, която ти дадох. Йо! Братаре! Не на хънгър барче съм. Дадох ти боровинки. Не искам, не ми дава да дам боровинки. Добре, тогава картофи и други неща, брат. Мерси. Ето не, ми дава нещо да. Дай ми малко кол. Мерси. Махси. Така. Сега тук ще е AFK. Добре, нямам да ви чакам аз. Ще раз малко. Ечо. 3. Ето така, хора, малко забравих да няма нищо. Ето, направихме къщичката. Почваме, нали, това дизайнчето. Деликати. Много ми много чувище. Нормално чул къща. Някой да има камък. Аз. Едай. Еси. Так. Виж печката. Виж, че има най-идея с това. Ако ме сме направим тъй, ще направим ето. Не, чакай. Дай ми дърво, ама не тако, не тако дърво, не красното ми. Ето. Ето, колко искаш още? Не, точно. Трябва само взе. Виж как е, Бра. How is it?
Добре изглежда. Да, добре. Как се мъчи? Ей, не го чета ли, бе? Да, бе. Много чил, бе. Много добър бункер. Сега, нали, за първото... После има много по-големи неща. За първи ден. Чего искаш, брат? Чакай само тук. Дай ми повече на крафтното дърво, ако можеш. Брат, ето ти половина. Или колкото там, брат. А тук 5 последното. Пак ще правим 5 последното. Така. Ще стана само... Не. А тази страна ще го правим. Така. Оп, извинявам се, брат. Ехе. Или... Чакай, оставяш. Не, те е добре. Кто? Ето виж как е, не зле. О, да! Чето умно. Няма нищо. Умно момчето. Да, също така. Еми... Добре. Не му радите. Ето и стойте, ела до мене, ела до мене. И така, хора, това ще от нас. Благодаря, че гледахте. Моля ви, абонирайте се, защото това ми е първото видео. Искам да лайкнете този бутон и да продължаваме само да тъй. Чуете ли? Само тъй искам да лайкнете и да се абонирате. Това е. И от нас.